Сменяме рязко темата. Протест пред съдебната палата в Пловдив се провежда в този час. Близки на убития в Цалапица Димитър Малинов и жители на селото настояват за справедлив процес и делото да бъде отложено. След минути в съда е насрочено делото срещу близнаците Валентин и Борислав Динкови, които са обвинени, че са укрили трупа на жертвата. Още ще ни разкаже сега Благой Бекриев. Благо, здравей! Добър ден от съдебната палата в Пловдив. В този час протестиращите все още се събират тук. Какви са обаче исканията? Това сега отправяме към Атанаска Бакалова, майката на убития Митко. Здравейте, какви са исканията ви днес? Исканията ни днес са делото да бъде отложено, за да може да бъде разпитан Рангел Бизюрев. Второто ни искане е мярката им за неотклонение да си остане същата на този етап. И кога евентуално може да се има нещо в предвид, Рангел като не е дошъл, и делото искаме също да бъде прехвърлено в окръжна прокуратура. Те са съучастници в убийство, те не са укриватели. Сина ми не е вещ, за да се водят укриватели. Участниците в едно убийство трябва да си понесат наказанията, не да ми ги пуснат под домашен арест и да ги водят укриватели. За мен това не е допустимо. Ние не сме съгласни с държавния обвинителен акт. Сина ни да се водят те укриватели на сина ми. Те са съучастници в убийство. Искате мярката им за неотклонение да остане задържане под стража. Имате опасение, че те могат да избягат и да се укрият ли? Да, да. 4 месеца търсихме Рангел Бизюрев. Сега да ни се окаже, че да търсим близнаците. Защото има вероятност те да избягат. Все пак международни паспорти си бяха извадили, те са бяха приготвили да бягат, когато бяха арестувани. Автомобил им беше прехвърлен от бащата на единият от синовете да тръгват с него да бягат. Така че за мен те е възможно да се опитат да избягат. Мярката за неотклонение не трябва да бъде променена. Имате ли информация какво се случва с основния заподозрян? Кога ще бъде екстрадицията му? Никой на този етап не може да ни каже. Няма постъпило нищо от кралство Дания, за да може да се каже кога евентуално ще бъде екстрадирането. Чакаме те да подадат сигнал кога евентуално ще бъде екстрадираното. Никой нищо не може да каже. Тук са и жители на село Цалапица. Тук сте, за да подкрепите семейството, вероятно. Да, разбира се, винаги съм ги подкрепила и то няма как с това нещо, защото стана много дълъг процеса и е много мъчително за всички близки и за родителите. Трябва да има в крайна сметка справедлива присъда. Затова сме тук. Каква според вас е справедливата присъда? Ами, която е по закона. Им се отрежда, обаче не е да не е по този член, който в момента ги водят, а да се докаже, че наистина са извършили и са били участници в това престъпление. И спрямо това, което са извършили, да бъдат наказани. В момента срещу близнаците е повдигнато обвинение за укривателство. Еми, ние точно за той не искаме да бъде този член, защото смятаме, че след разпита на Рангел би трябвало вече да бъде друг члена, по който да бъдат обвинени. И всички местни смятаме, че те са замесени в това убийство. Един от плакатите, който виждаме, искаме преместване на делото в окръжна прокуратура. Защо да бъде преместено делото? Защо да бъде преместено делото в окръжна прокуратура, тъй като искаме да бъде променен члена и на по който са обвинени близнаците, защото те си просто са участници в това убийство. Не може да носят лопати, не могат да присъства единия от близнаците по време на убийство на Митко и да се водят по съвсем друг член, да бъдат разделени на две дела. Това мислим. Чухме, че едно от исканията ви е двамата близнаци и близнаците да останат за постоянно в ареста. Да, искаме постоянно да останат, за постоянно да останат в ареста, тъй като още преди да ги хванат, те се опитаха да бягат. И има възможност след това ги пуснат също да избягат. И тогава какво правим? Рангел ще бъде докарнат, след това ще търсят близнаците. Затова искаме да си останат в ареста, докато не бъде докаран Рангел, да си бъдат там.
Началото на съдебния процес е днес в 10 часа. От прокуратурата съобщиха, че до момента у нас не е постъпвала информация от кралство Дания, че съдебните власти там са разгледали искането за екстрадицията на основния заподозрян за убийството Рангел Бизюрев, нито са се произнесли по казуса. От Дания обаче са заявили пред българските власти, че приоритетно се работи по този случай. Това е за сега. Благодарим ти, Благо, за тази информация, за това включване. Следим развоя на днешния ден по тази тема и в новините. Сега реклама, уважаеми зрители. Продължаваме с останалите теми. Останете с нас до 12.